Здравейте, аз съм Теодора. Искам да ви представя Новоселския девически манастир Света Троица. Манастирът е изграден 1825-1830 година. На времето хората в Новоселския край са били значи. Разбарите от този край са били много добри майстори. Заповядайте в манастира Света Троица, за да чуете историята и да разгледате сами това свято място.